Здравейте и добре дошли в днешния урок. Днес ще говорим за пресмятания с Python. Какво следва? Първо ще ви покажа пример с пресмятане на прости изрази. Второ ще ви покажа таблица с основни оператори за смятане. И трето ще решаваме уравнения. Пресмятане на прости изрази. Нека влезем в средата за програмиране и напишем следната команда. Print 698 плюс 587 и затваряме скобата. Запазваме файла и го стартираме. Получаваме отговор 1285. Освен да събираме, можем и да изваждаме. Нека извадим същия пример 698 минус 587. Запазваме и стартираме. Получаваме отговор 111. Освен всичко това, също така можем да умножаваме и делим. Нека да умножим двата примера. Запазваме, стартираме. Получаваме 409 726. А сега ето таблица с основните операции. С символът плюс събираме, с символът минус изваждаме, с звездичката умножаваме и с наклонената черта делим. А сега нека решаваме уравнения. Връщаме се пак в средата ни за програмиране и нека напишем следния пример. 87 по 65 минус 47. Запазваме и стартираме. Получаваме отговор 5608. Сега, нека да заградим примера 65 и минус 47 в скоби. Запазваме и стартираме. Получаваме отговор 1566 и трябва да внимаваме къде поставяме скобите и как ги поставяме. Използвайте ги където и както е необходимо. И сега за домашна работа имате 3 задачи. Първата е да пресметнете следните задачи, втората е да пресметнете следните примери и третата е да се опитате да познаете дали ще се промени решението за задачата, ако се премахнат скобите. Ако се затруднявате, можете да проверите с Python третата задача. И това беше нашия видеоурок. Надявам се да сте разбрали всичко. Ако не, пишете в коментарите. До скоро и до нови срещи!